Хей, извинявам се, че нямаше вчера влог. Бях на състезание. Долу в описанието ще го опиша по-подробно. Сега е 1:20 и станах преди малко. И си направих чай, макар че вън е доста горещо. И излизаме вън. Не е много горещо, топло е. Кара. Татко. Марсел. Лежи се сега. Има вятър вече. Но пък много печели. Сутринта нямаше толкова вятър. Или по-точно. 1 час. 1 час. Ерка, ела. Не знам защо сте вън. Сега си. Че легнал върху единия чехъл на майка. Кара. Кара, хайде дай въп. Не, сега. Ето виждате, видяхте ли? Има много влеза даже. Ще имам много да уча. Дай въп. Хайде дай въп. Кара. Не. Кара, дай въп. Кара. Какво е сладко. Как ми яде косата. Аз така не чеш съка. Дай въпичка. Дай въп. Абе, стига си му дала повече. Имам днес много да уча. Мисля да се науча набързо, да видя каква ми е програмата и да излеза навън. Давам на лапа, докато и така си гледа телефона. Излезем. Кара! Сега ще чуете как се пише. Действителност има сини очи. Изглеждат кафяви. Кара. Но кафяви изглеждат, а пък смисъл. Пиши ги хората. Ще ме тръскаш телефона, колкото. Как ми захапа косата. Спри да ме хапеш по косата. И пиши. Сега ще чуете как ще звънчи, като ми пише. И тук му ми зализват съответите на лапичката. Няма. Сега ще излезе. Чакай да прати някой такова. Слезме. Кара. Може и сега да си сменя да идеш. Бай.